Ето сега, да. В прогрес е рекординга. Всичко работи и съответно и ние да започваме да работим. Така. Само, че това е най-приятната работа за нас по-скоро. Така, сега. Виждате ме, виждате презентацията, нали така? А? Виждаме се, чуваме се? Да, виждаме се и се чуваме, да. Добре. Интересното при мен е отново, че аз, ако виждам презентацията, не ви виждам вас. Пък обикновено сте тук някъде на едни такива хубави прозорчета. Добре, аз съм окей, така. А, и така официално 18 юни, четвъртък, вечерта на нашия вебинар. На първо място да благодаря на всички, които ще се включат и на всички, които ще гледат на запис. За нас с Надя винаги е едно красиво предизвикателство да работим върху програма или да имаме съвместен проект. Поне за мен емоцията винаги е така изключително приятна, защото създаваме и още, и още, и още много неща. Разбира се, с любов и с отношение към хората. И не знам, така го усетих да започна тази вечер с благодарност към всички, които искат да чуят себе си, защото нашите вебинари, нашите програми обикновено са един огромен сблъсък с самия себе си или поне предоставят възможност да си дадеш малко повече време на себе си и да потърсиш някои отговори, които са само и единствено вътре в теб. И така, тази вечер сме се събрали да говорим за емоциите и за храната, тъй като и двете сме специалисти в различни области, но изключително добре се комбинират тези области, за да предоставят на един човек едно цялостно подкрепене. Затова и ние разчитаме на холистичния подход, за който ще поговорим и малко по-късно тази вечер. Но днес ще се концентрираме върху това как емоциите понякога, много често, ни саботират по отношение на килограми, по отношение на самочувствие, по отношение на изключително много неща, които във времето могат да бъдат да изградят в нас преграда към света, към другите хора и най-важното към нас самите. И затова тази вечер искаме да открием тази тема, защото темата за емоционалния глад, свързвам я с емоционалното хранене, но то не е само това, но е един изключително съвременен бич, който масово, а, според изследвания и не само изследвания, разбира се, поне веднъж в живота си човек има такова препятствие, независимо мъж или жена, въпреки че днес концентрираме темата върху жената, защото тя е с малко по-повишена чувствителност, повишена емоционалност. А, Преживяванията при жените са малко по-специфични, обвързани с повече хормони, ако погледнем на тялото като хормони. Но всъщност храната в днешно време, за съжаление, започваме да използваме не толкова по нейното предназначение, като да не достави хранителни вещества и енергия, а по-скоро я използваме в случаите, в които обикновено ни липсва нещо. Запълваме празнина, запълваме самота, запълваме липси, които са на основата на емоционално състояние. И ми се иска тази вечер, тъй като ние сме открили път за разрешаване на този порочен кръг, който можем да обрисуваме като стрес,
хранене, вина, отново хранене, отново стрес, отново вина. И така, в който много, много хора, изключително интелигентни, умни и способни хора, влизат в този кръг и не могат да излезнат. И въпросът тук е защо? Толкова ли е трудно и защо подходите, които обикновено и диетолози, и психолози, и разбира се в комплект специалисти, сякаш успяват до някакъв етап. Нали? Отваря се вратата на състоянието, но сякаш не е довършено. И хората отново и отново се връщат към стари навици, стари вярвания, стари болки, които преживяват. И отново храната е спасението. И много ми се иска тази вечер всъщност да участвате, всички вие, които сте тук и тези, които ще гледате и на запис, да се записвате, да разсъждавате, да си оставите време за разговор със себе си, защото съм убедена, че всеки един човек в живота си поне веднъж е започвал някаква диета, някакъв режим, някаква промяна. И тя не е идвала просто от желанието, по-скоро е идвала от болката и от натрупаното вече преживяно, което достига вече някакъв краен момент. И така, аз мога да говоря много, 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 но все пак ще гледаме и времето, така че ще преминем. Подготвили сме, по-скоро Надя подготви презентация и сега ще я споделим с вас. Озаглавили сме жената, която искам да бъда, защото това е всъщност заглавието, името на нашата програма, която ние съвместно създадахме, за която ще поговорим малко по-късно. И така, преминаваме към първия слайд. Познато ли ви е това усещане? След напрегнат ден, обикновено, връщаме се уморени, нямаме изключително много времето за много неща и обикновено първата ни мисъл или усещането ни по-скоро е за нещо, че ни липсва. Обикновено посягаме към нещо любимо, посягаме към шоколад, към нещо сладко. Или отваряме шкафовете, проверяваме какво има там. Понякога дори след като вече сме се нахранили. Или пък онова чувство, когато просто искаш да наградиш себе си, имал си изключително успешен ден и си казваш, ето аз заслужавам сега примерно едно питие, една чаша вино и това става твое ежедневие. Умората, разбира се, тревожността, безпокойството, понякога фалшивото чувство всъщност, че нещо не се е получило добре, чувството на недостатъчност. Но много често, всъщност, прибирайки се вкъщи, изпитваме самота или имали сме някакъв конфликт с някой близък. Преживели сме някакво, може да сме преживели раздяла, може да сме имали труден момент на работа, трудни моменти с приятел, трудни моменти с детето вкъщи. И след това първото нещо, което всъщност мозъкът ни изпраща сигнали, е да си доставим удоволствие. Обикновено това удоволствие, първото най-лесно и най-достъпно място, това е шкафа, хладилника и е свързано обикновено с храна. Сигурна съм, че всички, които присъстваме, сме имали такива моменти и обикновено можем да се нахвърлим, можем да изядем определено количество и след това дори и да не разберем какво се е случило с нас. Разбира се, емоцията е отминала
Ние сме вече спокойни, преминало е това състояние и сега се чудим какво става, как се случи тази вина, която усещаме, това чувство, че не успях да се контролирам, не можах да се справя отново и отново, или пък опитваме се да живеем здравословно. Сутринта започваме прекрасно деня с закуска, която сме приготвили с любов, погрижили сме се за себе си, за децата, отиваме на работа. Разбира се, работата е доста така стресова, често нямаме време да отидем до туалетна, да пием вода, пък за обяд обикновено или няма време, или пие едно кафе и до каквото се случи. И вечерта вече се прибирам и вече съм готова да изям целия хладилник, всичко, което видя, веднага, нали, мога да погълна и изобщо да не мисля какво, защо и как. И след това, разбира се, отново съм се провалила, отново не съм успяла да се контролирам, отново не съм намерила баланса, отново ще пробвам утре, отново ще дойде следващия понеделник или следващия месец, или ще започна на нов режим, ще правя нещо различно, ще. И това се повтаря и повтаря. Какво се случва в това тяло? Защо сме превърнали храната в средство за успокоение, награда, утеха? Нещо, което всъщност тя няма тази функционалност, но дава това временно усещане на стабилност, на удовлетворение и след това отново конфликт. Отново се връщаме в начина, по който сме правили всеки ден и всеки ден и всеки ден. Познато ли ви е това усещане? Имали ли сте такива случаи? Ако някой иска да сподели, да участва, да напише или просто да се включи, нали, тук сме се събрали, за да реално можем да дискутираме, защото темата е доста обхватна и за един човек емоционалният глад може да бъде свързан не само с храна, той може да е свързан, разбира се, с зависимости, като нали, алкохола по същия начин, пазаруването. Защо, нали, този емоционален глад, който имаме в нас самите, го обръщаме в най-лесно достъпните начини да го потушим вътре в нас. Ако си зададем вътрешно въпроса от какво истински имам нужда аз в момента, дали това би било изглеждало по-добре? Дали можем да приложим този подход и да видим как следващия път ще реагира тялото ни? Дали можем да си дадем малко време преди да настъпи този емоционален момент на, на употребата на храната? Искаме се тази вечер да обърнем внимание точно на това, на нашата реална връзка между емоциите ни и храната. Това усещане. Какво мислите вие? Със сигурност сме имали такива моменти, дори и само може да са били изключително краткотрайни, но сме ги имали. Със сигурност. Как да излезнем от този кръг? Как се случва това да преминем от емоционалното състояние
към това осъзнато приемане и намиране и отговаряне на въпроса от какво имам нужда сега. И въпросът: защо диетите не работят и защо не покриват изцяло нуждите на нашето тяло? Защо толкова много хора не успяват? Къде се пропуква всичко това? Защото ако обърнем вниманието си върху самата диета, като примерно начин на хранене, но и като начин на ограничение. Първо, да кажем, на любими храни, на храни, които не са здравословни, защото човек всъщност много добре знае как да се храни, много добре знае какво е здравословно. Навсякъде имаме информация и ако искаме, бихме направили и най-доброто за себе си. Бихме видяли рецепти, видеа. Ние тук всъщност не се запитваме какво трябва да ядем, защото ако искаме една диета и със сигурност сме правили диета, да, храним се по определен начин, имаме позволени и непозволени храни, правим това и това по един начин, сутрин, обед, вечер, правим другото по друг начин и се опитваме наистина да синхронизираме тялото ни с този начин на живот, който ни предлага даден хранителен режим. Но всъщност въпросът защо диетите не работят и наистина много простият отговор е: диетите всъщност не работят, защото те ограничават храната, но не адресират всъщност откъде идва това желание да употребим храната. Те не ни дават посоката откъде идва това, причината всъщност откъде идва. Да, те могат да ни дадат временни резултати, със сигурност, но появили се отново емоционален глад, по-скоро емоционалният стрес, както е описано на картинката тук, която виждаме. Нали, кръгът е, започвайки от емоционалния стрес, преминавайки през нали, процеса на емоцията самата, която се създава, на храненето, вината, отново емоцията. Защото една диета, дори да бъде променена като хранителен режим, примерно започвайки нов хранителен режим, той не те предпазва от емоциите, които ще изпиташ. И реално, ако не знаеш причината, всъщност защо се е довело до този емоционален глад, ти, която и диета да изпробваш, тя просто няма да покрие цялостната нужда на тялото ти. И затова ние искаме да спрем напълно този кръг, за да може жената, тази жена, която всеки ден ходи на работа, грижи се за децата, има емоционални състояния, когато се прибере в къщи и тя има нужда да разкаже, да сподели, тя има нужда да бъде видяна, има нужда да бъде чута, да осмисли всичко това, да има какво да направи, за да може този кръг да не се преповтаря, за да не използва храната като утеха или като приятел, или като да я замени при липса на разбиране, чуваемост, любов, отношение и всичко останало. И така, време е всъщност да сключим мир. Време е да прекратим войната, която водим с тялото си, войната, която водим с отражението в огледалото,
войната, която водим постоянно с храната, с нашата критика, защото емоционални състояния, те могат да бъдат насочени не само към прияждане, те могат да бъдат насочени и към страх от храната, към дискомфорт от храната, към това, хранейки се, независимо с каква храна, предвид, да кажем, по-здравословно, нали, все пак да се ориентираме към по-питателна храна, да го кажем, и тя може да предизвика дискомфорти, защото емоционалното несъстояние всъщност да провокира това усещане. В много случаи една негативна емоция, да, би създала дисбаланс в телата ни, би създала съвсем различно pH дори на тялото, на кръвта и изобщо и самата храна не би се усвоила по най-добрият начин. Но понякога емоционалното състояние може да предизвика и този страх от храната или аз се лишавам от храна, защото така трябва, защото така пак е един вид наказание и то пак е породено всъщност от емоцията. Или страх ме от храната. Страх ме от храната, защото може да е много. Страх ме от храната, защото пък може да е малко. И защо конфликтите, които настъпват вътре в нас, са вътрешни конфликти, които много често идват от вътрешни болки, вътрешни саботажи, вътрешни страхове. Най-голямото може би е вътрешния страх. Ниската себеоценка за самите нас. Убеждения, вярвания, в които живеят вътре в нас, може да не са наши, но те живеят в нас, ние сме свикнали с тях и постоянно създаваме тези конфликти. Но когато изберем да преминем към мирът, защото тази вечер ние ви каним да сключите мир с телата си, да обърнете критиката с разбиране и чуваемост, да кажете стоп на този емоционален глад с разбиране към тялото, с осъзнаване защо имам нужда сега от тази храна, имам ли нужда от тази храна, да спра за малко, да се запитам, да го направя с нежност, да го направя не с диета, която да ме ограничи от всичко, което желая, или диета, която да ми казва да се храня веднъж в деня, или диета, която ми казва това и това. Нашия подход е холистичен, защото той дава една цялостна картина. Разбира се, че е добре да знаем коя храна е полезна за нас самите, ако имаме определени състояния, ако искаме да постигнем, имаме определени цели. Разбира се, но преди да разберем защо ни е тази храна, реално имам ли нужда да се храня в момента, кога имам нужда да се храня, най-точният човек винаги ще бъдеш ти самия. Затова аз изключително много залагам на интуитивното хранене. Интуитивният подход към тялото ни, защото да, разбира се, че тъй като аз съм специалист и работя с хора, които имат наистина специфични нужди от хранене, много често самите и те са в ограничението, защото имат различни състояния на телата си и трябва да бъдат в ограничението, но и в изключителната свобода ти да решиш това дали е точно за теб. Разбира се, с осъзнаването и с разбирането какво е храната, защо, как, нали, това също е добре да го знаем и след това вече да преценим кои храни са за нас, кои не са, кои часове за хранене. Нали, това е изключително индивидуално за всеки един човек. Но когато имаме различен подход към тялото, използваме функционално хранене и интуитивно, променяме вътрешния ни свят, вътрешните ни усещания.
вътрешно какво се случва с нас. Това, което мислим, което вярваме, което правим, болката, страха, всичко това го преработим в съвсем различно усещане с първото разбиране за тялото и защо се случва така. След това имаме съвсем различни резултати. След това не търсим крайностите, не търсим сега за 2 месеца трябва да а, кача 5 кг мускулна маса или пък трябва да сваля 10 кг мазнини и така. А ние търсим цялостната картина. Разбирам тялото, разбирам себе си, разбирам, че имам нужда сега от тази храна. Хубаво е да различаваме всъщност и да разбираме кога говорим за емоционално хранене. Защото много често емоционалното хранене има малко неразлично разбиране. Ако знаем кога е емоционален гладът и кога е физически гладът, може би бихме много по-точно определили къде да спрем и какво да направим. Защото емоционалният глад никога не възниква в стомаха или в корема и не се усеща там. Емоционалният глад идва изведнъж. Той е насочен към точно определени храни, които вече ние или сме ги яли, те са оставили съзнателна следа в мозъка ни и в усещането за удоволствие, за бързо удоволствие, за нещо, което в момента ще използвам и ще прекрати изцяло проблема, който имам в момента. И няма да мисля, поне за кратък период, за този проблем. Ще бъда добре, удовлетворена, никой няма нищо да ми говори, никой няма да ми казва определени неща, аз ще бъда удовлетворена. Защото храната е най-бързия достъп. Дали ще се скрия някъде и ще изям нещо, никой няма да разбере. Дали ще го направя другаде, никой няма да разбере. Аз ще бъда в моята си свобода да правя каквото искам, каквото желая. След това някой ще каже да става каквото ще. Емоционалният глад много бързо можем да го сравним с физическия, защото той е бърз, идва с точно определени храни и ние не желаем нищо друго. Или съответно някакви други стимуланти, разбира се. Докато физическия глад, той идва постепенно. Физическия глад се усеща в тялото. Той е истинска нужда от хранителни вещества. Може да усетим къркорене на корема, така да се почувстваме празни, в смисъл такъв, сякаш ни е празен корема, нали? Наистина имаме нужда точно от храна. И обикновено, каквато и храна да ни се поднесе, ние бихме я консумирали с удоволствие, бихме се заситили, бихме получили същото удоволствие. И за нас няма значение каква е точно тя, но би ни дала всичко, от което наистина в момента имаме нужда. Така че това са, нали, едни много малко основни неща, които могат да ни дадат приликата и разликата между емоционалното и физическото хранене и всъщност да ни насочат. И много добре е да си задаваме въпроси. От какво имам нужда? Как се чувствам? Да осъзнаем какво се случва с нашето тяло. Много моменти, тъй като емоционалният глад, емоциите ни връхлитат и те са много, много силни, ние не можем да отделим сякаш времето да помислим, но за това пък идва и осъзнатостта, практиката всъщност, това когато се случва какво да направим. И затова нашето решение е да сключим мир с тялото ни с различен подход. Не просто да изготвим определената диета или просто да насърчим човека да ходи на психолог или да работи със себе си, а това е абсолютно колективна работа, съвместна работа за това. И нали, ние като специалисти с Надя сме избрали този начин и сме структурирали по този начин нали, нашето виждане на темата.
Разбира се, тя може да бъде разгледана под различни фокуси и всеки да има своето мнение, защото всеки един от нас преживява по различен начин емоционалността. А, да, може да има хора, пък, които пък спират да се хранят, когато, примерно, имат конфликт със себе си, някакъв тъжен момент или нещо са изпитали болка. Нали, други хора могат да спрат да се хранят или да изберат по друг начин да комуникират с тялото си, но пак в, в всичко, в основата е това как реално ние се справяме, по какъв начин се справяме и изживяваме тези емоции и те всъщност по какъв начин след това се отразяват и физически на нашите тела. Защото ние сме съвкупно същество и физическото ни тяло има нужда да бъде подкрепено и да не живее в конфликт. И така, тъй като и тази вечер ние ще споделим за нашия проект, нашата програма, твоите 28 дни за трансформация, да възстановим връзката с себе си и да се почувстваме отново спокойни, уверени и в онази хармония, която искаме, искаме да живеем. Нашата програма е 28-дневна. Нарекли сме я жената, която искам да бъда, защото тя включва а, практичност най-вече. Тук не говорим само за теоретичната част на всички неща, които се случват, защото те са изключително много. Ние нямаме и това време, примерно днес, да опишем всички неща, но основните неща. Холистична програма, която е насочена към жената, която да, иска да прекрати да воюва със себе си, с тялото си, да намери същността, която е, да намери не толкова контрола, постоянно да брои, да изчислява, да смята или пък в другата крайност пък въобще да пропуска хранения, да не хае, да е постоянно в стреса. Просто да намери себе си през а, своето тяло, ума, енергията, да разбере повече, разбира се, за а, интуитивното хранене, защото моята част ще бъде там, защото това е изключително интересно, доста достъпно приложимо и човек наистина, ако отвори вратата, да чуе повече и всъщност да си позволи, нали, да премине през това, би бил получил добри резултати, които да го удовлетворяват. Както казах, холистичният баланс е нашият подход. Тук говорим от страна на Надя за умът, емоциите, какво се случва, енергетиката по същия начин. Включили сме приложна психология, NLP практики. Надя е инструктор по нейрографика, повечето от вас се познават. Естетически коуч. Изключително тук ще работим и върху това. Енергията, разбира се, защото ума, тялото няма как да съществува без енергията и изобщо да бъде съвкупно това, тази цялостност. От моя страна, тялото, разбира се, да имаме разбирането какво всъщност са нуждите на тялото, как храната ни влияе, защото тя наистина ни влияе. И разбирайки емоционалното състояние, разбирайки емоциите си, какво се случва с всички тези химични реакции, най-добре е да знаем кое най-правилно е да дадем на нашето тяло. Изключително индивидуален подход към всеки един. Ние ще сме малка група,
и ще можем да имаме комуникацията с всеки един човек и много по-дълбоко да вникнем в индивидуалността, защото всеки човек е изключително различен, всеки човек поема информация различно, разбира нещата различно. На един човек му трябва повече време, на друг по-малко, в едно, в друго повече. И ще обърнем изключително много внимание, нали, на това, да работим индивидуално, да направим тази съвкупност от това как съчетаването на а, енергията, разбирането на ума, как се случва, какво се случва и съответно и тялото как работи. Ние сме открили изключителен подход с практики, които се правят, с изучаване на нас самите като вътрешност. Да, разбира се, това е и работа, която се случва вътре в нас, но ние сме с вас там, в целия този път, да го извървим заедно. И разбира се, с разбирането, а, с насоките и с приемането на нещата такива каквито са, защото промяната настъпва, разбира се, вътре в нас и след това обаче ние я виждаме. И за да го видим това, ние първо трябва да разрешим всички вътрешни конфликти, които имаме вътре в себе си. След това по съвсем различен начин и разбиране можем да работим върху храната като храна, като нужда за тялото ни, като нутриенти, като състав и така, която е най-подходяща за нас. И интуитивният подход, който пък ни дава една изключително свобода, осъзнатост и друг различен подход от това да броим калории, да изчисляваме колко протеин, колко това, колко онова, постоянно да броим колко хапки от онова, или сега не ми е време това да ям, или просто един различен начин, разбира се, който а, стъпка по стъпка, разбирайки и тялото ни, го прилагаме. И така, сега бих искала да дам думата и на Надя, за да допродължи презентацията. И тъй като говорихме за емоцията и за енергията и за тялото и ума, но най-вече енергията, можем и така да подходим малко енергийно. Надято ще ни каже как, ако желая така да се пренесем малко в това пространство. Заповядай, Наде. Благодаря ти, Стели. Да, аз ще бъда кратка. Твоите 28 дена за трансформации, така както ти каза, да пуснем контрола, да се доверим на тялото, да слушаме тези сигнали, които тялото ни дава, за да можем да съхраним без вина, да слушаме съответно нашия вътрешен глас и емоциите, тези три части, които са тяло, дух, емоция, енергията, която ние влагаме в всичко това, защото всеки един от нас, така както и ти го каза, ние много добре знаем как да съхраним, но енергията, която ние транслираме, тя е много важна. И тъй като тази програма ще бъде доста практична, както твоята част, така и моята част, днеска искам да се впуснем в една квантова медитация, за да видите на подсъзнателно ниво какво се случва и как ние днес ще се срещнем с нашите емоции и какво те ще ни кажат. Така че ще ви помоля да седните удобно, да изправите гърба и ще освободим нашето напрежение и ще
а, се върнем към безопасността, защото това е моята така, начина по който работя с хората. Няма нищо по-хубаво, когато ние сами сме в един вътрешен мир в нас със себе си. И връзката с нас, с нашето аз, това е на първо място. Така че ви приветствам да седнете удобно, да се облегнете, да затворите очи. Поеми бавно и дълбоко въздух. Дишай и издишай. Още веднъж. Вдишай до 4 и издишай до 6. Това дишане може да го повториш още 2-3 пъти. Дишаме през устата, издишваме през този път през носа. И си позволи няколко минути да бъдеш само със себе си. Дишай, издишай. Няма нужда да правиш нищо, да решаваш нищо. Просто бъди тук. И сега се върни към момента, в който си била в напрежение. Кое е последната ситуация, в която ти си била в контрол, под напрежение, в страх да не изгубиш нещо или някого? Дишай, издишай и се свържи точно с тази емоция, с тази ситуация. И виж къде си в момента. С кого си? Какво точно се случва около теб? Кои хора те заобикалят? Може би си на работното място. Или в семейството. Или с приятели. Какво ти казват? Какви думи чуваш? Какво е усещането вътре в теб? Тъга, самота, или може би не си се научила да я назоваваш тази емоция, да я разпознаваш. А може би е безсилие, гняв, страх. Позволи си да видиш тази версия на себе си, без да се осъждаш, без желание да я променяш. И само наблюдавай с нежност. Наблюдавай се отстрани. И тя е направила най-доброто, което е могла в този момент. И сега ще те помоля да насочиш вниманието си към твоето тяло. Къде усещаш това напрежение? Сложи твоята ръка там, където е напрежението. В гърдите, в корема, в гърлото, в раменете. Дишай бавно и просто наблюдавай това усещане. А може би тази болка има форма? Каква била тя? Виж формата. А може би има и цвят. Какъв е цвета? Ако тази болка или усещане имаше мирис, как мирише? Тежка ли е? Лека ли е? Топла ли е?
или може би студена. Позволи си тя да бъде видяна. Виж я. И тя иска нещо да ти каже. А ако мълчи, просто я попитай. Какво искаш да ми кажеш? От какво ме пазиш? Кога за първи път се появи? И просто слушай какво ще ти каже тя. Без анализ, без обяснение, без контрол. Слушай. Може би тази част от теб е била тук много дълго време, за да те предпази. Да те предпази от отхвърляне, от самота, от болка, от разочарование, от това да бъдеш наранена отново и отново. И кажи: виждам те, чувам те, благодаря ти. Благодаря ти, че толкова дълго си се опитвала да ме защитиш. Но сега това не ми е служило. Днес вече съм пораснала. Днес вече съм в безопасност и нямам нужда от теб. Поеми дълбоко въздух. Дишай, издишай. Дишаме през носа, издишаме през устата. И със всяко издишване позволи на напрежението да започне да се отпуска. Кажи си: позволявам си да се отпусна, да съм в безопасност. Позволявам си да пусна контрола. Позволявам си да пусна страха. Аз избирам спокойствие. Избирам доверие. И сега си представи как тази тежест, там където я почувства и там където ти е ръката, тя започва да се разтваря. Дишай, издишай. Като един мек облак. Един мек облак, който постепенно се превръща в топъл слънчев дъжд. Капките падат върху твоето лице, върху гърдите ти, върху корема ти и нежно отмива всичко, което вече не ти е необходимо. Усети как тялото ти реагира. Има ли още напрежение? Може би в гърдите? Или пространството там, където си усетила болката, става по-мека? Как се чувства коремът ти? Позволи на тялото ти да разбере. То вече не трябва да се бори. Не трябва да оцелява. Ти си тук. Ти си жива. Ти си обичана и си в безопасност. И сега просто благодари. Благодари на твоето тяло, на всеки един орган в него, че функционира. Благодари на твоето сърце и на тази част в теб, която толкова дълго се е опитвала да те пази. И кажи тихичко: днес избирам да живея в мир със себе си.
Днес избирам да се доверя на живота. И днес избирам да се пребера у дома, в моето тяло. И сега позволи си да останеш още няколко мига в това усещане на лекота. Усети как дишането ти е станало по-спокойно. Дишай през носа, издишай през устата. Наблюдавай как гърдите ти се разширяват по-леко. Как коремът омеква. Как тялото започва да си спомня какво е да бъде в безопасност. И сега ще започна да броя от 10 до 1. С всяко едно число ще се връщаш все повече към настоящия момент, тук и сега. Ще носиш със себе си спокойствието, което създаде днес. 10. Усети дишането ти. 9. Усети тежестта на твоето тяло върху стола, където стоиш. 8. Усети краката си. 7. Усети ръцете си. 6. Усети пространството около себе си. 5. Поеми дълбоко въздух и издишай бавно. Започни леко да движиш пръстите на ръцете. 3. Нежно разтри дланите си една в друга и направи малък масаж на ръцете си. След това усети краката и им благодари, че те носят всеки ден. 2. Усети енергията в тялото си. Усети живота в себе си. 1. Когато си готова, отвори очи, върни се тук и сега и носи със себе си усещането за спокойствие и безопасност. И помни, моето тяло не е мой враг. То винаги е било на моя страна. Чудесно, благодаря ти, Наде. И аз благодаря. Ако вече всички сме се върнали тук и сега, може наистина така, ако имате водичка да пиете вода, ако нямате, даже ще ви помоля да станете да изпиете една глътка вода, да се освежите за 30 секунди и ще продължим, може би още 5-6 минутки по презентацията. Стелка, искаш ли да продължиш или аз да взема думата? Да, така удобно ли ти е? Да, така ми е удобно, да. Мгм. И Аз аз, ще... и аз ще... благодаря, Руми. Да. Ам, така, с някои хора сме работили с тели. Програмата е така доста практична, пак се повтарям, но ще го кажа. Така както нейната част, така и моята част. Сега ще се запитате защо 3 Zoom срещи, при положение, че програмата е 4 седмици. 3 Zoom срещи, като последната седмица ще дадем възможност всеки от вас да тръгне по този път с тези инструменти, които ние ще дадем с Тели. И накрая на месеца ще имаме една обща Zoom среща, в която ще се съберем с въпроси от отговори, така че няма да бъдете самички чрез този процес.
Групата ще бъде бутикова. Първата седмица ще започнем с моята част, психологичната част. След това ще се свържа с всяка една от вас в индивидуална среща, за да може да се чувствате в така защитена обстановка и да видим какво става на подсъзнателно ниво. Така че стартираме първата среща с квантова медитация и с нейрографика. Стелито е втората седмица с начин на хранене. Тя ще ви каже много по-обстойно какво как. И третата седмица е обща, така че ние ще направим описание на програмата, какво точно ще се случва по единичните седмици и всеки ден. Така че ще се виждаме всеки ден. Ще имаме различни практики ежедневни, които вие ще си ги правите. Запис на целия курс. Стелито ще подготви за вас хранителен план. Ще даде за всеки индивидуално напътствие, защото няма как да дадем една програма за хранене и тя да се следва. Така че, Стели, ако искаш тук нещо да попълниш, можеш да кажеш с две-три изречения. Да, да, както ти каза, всичко е строго индивидуално. Наистина го подчертаваме, Да, защото това, че имаме даден хранителен план или аз винаги казвам, това е образ на хранителен план, това е пример. Затова така са и подредени нещата. Затова, примерно, всеки ще се запита, нали, защо пък е 3-седмичен, като програмата е реално месец, почти 4 седмици, нали? Защото тук съвсем е различна идеята и подхода на интуитивното хранене. Тъй като аз самата казах и в представянето преди малко, че тук нямаме изчисления на това и на онова, но все пак строго индивидуално, според хранителните нужди, според здравословното състояние на всеки един човек, защото ние сме различни, имаме различни кондиции, които все пак трябва да... аз като диетолог в случая, нали, мога да дам доста по-реална преценка и след това вече да работим върху самия подход на човека. Също така ще дам индивидуална среща, защото добре е, нали, понякога в самите програми дали хората няма толкова времето, дали ние и затова отделяме това да общуваме и индивидуално, заедно, за да може, когато имаме по-специфични състояния или пък дори да нямаме никакви състояния, които да са специфични или да изискват, понякога просто имаме повече въпроси и когато се разгледа и минали примерни неща, които човек, да кажем, има, вече можем да преминем по-към цялостния подход. Разбира се, ще има достатъчно видеа, ще има и аудиоподкаст, който също ще дава доста интересно подхождане на нещата и доста повече осъзнаване на реалността, всъщност какво е точно интуитивното хранене, които всъщност неща може да ги слушате по всяко едно време. Програмата не е задължаваща, но от друга страна вашето присъствие е задължаващо и е задължително, защото за да вземете всичко от тази програма и да усетите ефекта, който е, той за това е цялостен. Нали, само едното, примерно ако правите, не би дало този ефект, ако нямате и разбирането, да кажем, хем за тялото, ако нямате разбирането и за самата храна, от какво наистина има нужда тялото. И така, това е което. Няма, повече няма какво да добавя. Ако човек да. вече има, нали, нуждата да обсъди нещо по-специфично, просто може да се свърже с нас или да коментира, или просто да пише по едно съобщение и да пита съответно дали наистина е за него тази програма, ако не се е видял по някакъв начин тук в нашата среща. Това е, да. Добре. Това ли е последния слайд или имаме още малко? Извинявай, да. Да. Да, ние всъщност, да, до някаква степен казахме
един за друг. В смисъл не, по-скоро най ти да се представиш, нали, кои сме ние. Да, добре. Аз първо теб ще те представя, ако искаш. Стела Добре. Радева. Или искаш ти сама да се представиш? Ами много накратко, Да. да. Аз съм Стела, повечето ме познавате. Функционален нутриционист. Извинявам се. Трябваше точно сега а, да, да прекъсна, но той даже иска още. Така, помагам на мъже и на жени да направят своята връзка с храната. Разбира се, индивидуално работя, като изготвям и различни по-специфични хранителни планове, стратегии за хранене, различен подход към храната и към човека, за да му помогна да премине през своя път, като съм плътно до него. И това е, работя с хора с автоимунни заболявания и през последните 2 години вече съпортвам и хора, които са с бъбречни заболявания, хора, които ходят на диализа или пък се подготвят за трансплантация или имат. Това е, нали, нещо, което винаги подчертавам, защото е истински мисията ми в живота, но най-важното подкрепата на човека през целия път, което за мен е, а, нали, трябва да бъде осмислено доста добре. Това е. Благодаря ти, да. Аз се казвам Надя Шилер. Накратко, трансформационен женски коуч. Имам доста инструменти в шапката, няма да ги изброявам всичките, но най-вече се занимавам с нейрографика и квантова психология. И в курса ще работим с Мак карти. Може да погледнете на моя профил какво са какво точно представляват Мак картите и как те работят на подсъзнателно ниво. И водя, т.е. процеса по трансформиране, да премахнем вътрешното напрежение, ограничаващите вярвания и да възстановим нашата връзка. Преди малко казах, че няма нищо по-красиво да сме в един вътрешен душевен мир с нас, със себе си. Когато ние изпитваме удовлетворение, мир в нашата душа и в нашето сърце, т.е. ние пълним нашата чаша и сме в ресурсно състояние и можем само да даваме. И това е така в този 21 век, където се изисква много от нас, да влизаме постоянно в различни роли, роли на жена, роли на съпруга, роля на дадената работа, която работим и. Това е много важно. Ние как чрез нашата женственост и женска енергия да можем да транслираме между различните роли, да разпознаваме емоциите и да знаем къде се намирам в момента и как да реагирам, за да мога аз да съм в този душевен мир. И накратичко е това. Супер. Да. Прекрасно. Така, и последния слайд, мисля, че сте ли само малко нагоре да го дръпнеш? Да, само отворих така малко, за да, тъй като Да. още говориш и аз казах да. Така, Стелито каза преди това, че де-факто всеки една от нас има някаква житейска опитност. Всеки една от нас е минала през някакви диети и. Така, тук сме се събрали двама специалисти, които ще ви хванем за ръка и ще ви водим индивидуално за всеки по-отделно. Единичен билет 200 евро. Ако доведеш приятелка, цената съответно се намаля и цената е 340 евро. Групата е бутикова. И най-важното е да имаме мир в себе си, да изберем себе си, да не отлагаме тази, как да кажа, тази стъпка, която нали, всеки
всеки си казва, да, аз мога и така нататък. Въпреки, че аз също съм се обръщала към специалист. Ето, стелито ми помогна да разбера какво се случва в моето тяло, да разпозная сигналите на него. Аз, съответно, от моя страна, аз съм този човек да видя вътре в мой вътрешен свят какво се случва и да работим точно на тези три нива: тяло, дух и емоциите вътре в нас. Така че м- днес ви призовавам да изберете себе си и да си вътре в вътрешен душевен мир със себе си. Това е от мен. Елате с нас да си починете от Точно. действителността и да разберете за себе си повече и да прекратите войната. Всъщност това е. Отговорът е мира, отговорът е любов, отговорът е вътре в нас и колкото и да искаме да избягаме, ако не бъдем честни със себе си и не пожелаем истински да се освободим от това, което е, всеки му дава различна дума, за всеки дали е емоционален глад и как го нарича, или е хранене, или е това, или онова, или е дискомфорт. Той е породен от нещо и това нещо е вътре в нас. И с подходящи инструменти ние изготвихме една истинска стратегия, би го нарекла, защото да, тя е изключително индивидуална, но работеща, когато вникнем наистина надълбоко и резултатите, ако бъдем и постоянни в това, което искаме и следваме и вярваме съответно. Така че изберете себе си и ние сме тук, за да ви подкрепим и да извървим този път заедно, защото е още една опитност и за нас самите и ние сме изключително благодарни, че можем да я преживеем с вас. Благодарим Благодаря. ви, че бяхте Да, тук точно, да. Ти ме изпревари, да. и така ще се радваме на всеки един, който има въпроси или който пък тази среща му е донесъл въпроси, които да си отговори. Да седне, да запише. А може би някой в момента има някакъв въпрос към нас. Не знам. Ние да А, погледнем, че познати лица, само Samsung SM, не знам дали е удобно или ако имат другите въпроси, не знам. ти виждаш ли нещо сега, защото аз при мен Ами аз виждам презентацията, виждам няколко хора с камери и само един човек, който е без камера. Казва се Samsung SM, но не знам. не съм сигурна дали е краси или не, не знам. Не знам, не съм сигурна с това. А, Добре, ако случайно някой има въпроси, а, може да се свържи с нас и ние ще отговорим с удоволствие. а, а, Защо на мен какво мисли за мен? Аз имам само добър вечер. Мили момичета, добър вечер. Не само Здравей, написано. Светли! Благодаря ви за инициативата и очаквам старта, за да може да общуваме пълноценно. Супер! Да. И ние те очакваме, Светля, защото не сме те виждали, затъжили сме се. От И отдавна. Ами да, да, то доста голяма пауза. Голяма, и да. по-често да се виждаме, да, и да си говорим. С удоволствие. Как се чувстваш ти? Ами в момента ме мъчат малко алергиите от липитеца в тежите. Съм отекла, подута, сърбежи, за червени очи. И малко не съм и гърлото. Направо имам чувство, че са ми полепнали тичинките тук. М. Души. И не съм много в момента в кондиция, но съм на линия след един дълъг ден и тичане и школи. Но до края на юни така се очертава. После вече отпускарския, имам предвид за децата, хайде, учебната пауза. Пък при нас отпускарските мигове, кога ще дойдат, вече в движение. Така че жадувам да свърши месеца. Малко да разтоварим програмите, да.
Ти И успя за ли да да се можем да започнем с вас, да се Успя ли насладим. да се включиш в... Малко прекъсва сигурно при мен. Успя ли да се включиш в медитацията или дойде Ами малко хванах я, да, почти в края. добре, Докато ти си в края. Така или иначе, запис има и Запис, че да. слушам с може да си удоволствие, да. върнем. Аз ще отрежа, като ми изпратиш цели запис, аз ще отрежа и ще я пусна, да. Благодаря. Руми, ти искаш ли да споделиш нещо? Радвам се да те видя. Нямаш Да спра ли, микрофонче. да спра ли записа? Да го Да, спра. спри го, да. Най-добре. Руми, микрофонче. Трябва да го отключиш. Дали го спрях, Наде? Аз май го спрях, Аз но спря не. го, да. Да, добре, окей. Да, защото сме си ние и може да си кажем Точно, да. Да, Руми, микрофончето, да. Чакай да видим дали можем да я отгласим. Ти си обаче хост. Я виж дали можеш да я отгласиш. Аз ще пробвам. Да. Готов. Да, ето готово, да. Здравейте. Много Здравей, ми е Руми. приятно, че се виждаме наново. Много така вълнуващо ми беше и медитацията също много ми хареса, както и споделих. Стели също зарадвах се, че ще ни направи програма, с която да допълним всичките неща около нас, както и Дането с нейната нови неща, които за мен се явиха нови. Нали, нойрографиката не е, но другото, което сподели тя за... А, там какво точно сподели Наде за Да, пак ще психо... имаме точно така мак карти. Това са Да, да, интуитивни карти, точно. т.е. не са Това каротарки, не ми които, е нали, познато. да. Е нещо ново. Да, това е една нова техника, която аз сега се специализирах в нея. Картите работят на подсъзнателно ниво, т.е. на база карта. Аз ти задавам Да, определени въпроси, ти ми да, отговаряш и аз виждам какво да, точно се случва и ти да. давам домашни. Домашни. Да, разбирам, Като, да. като Еми, дъскалица ти давам домашни. да. Еми, много добре. Не, ще бъде Да доста си интересно и работиш. Точно да, така. и Т.е. ако полезно, предполагам, точно защото е така. доста ново нещо, което, Да, нали, ново е не ми е нещо. Да, понятно. да. Не Ново е ми е нещо. понятно. Да, т.е. от миналата година Да, надграждам и аз и в момента с нови да, практики, с нови техники ще бъде по-различно от браво, предните да. програми, които ето сега пък аз имам, от които да, Какво се от които разкашляхте, бе? Какво се разкашляхте? да, от които, нали, сме правили, така Взимайте че чайове, чайове. че да. Така че аз много се радвам Да, и да. и енергията, и колектива. И аз пак казвам, че Ще споделя с една да, близка моя също за това. да, Мисля, че ще бъдете доста полезни за много хора. Нали, ще споделя с моя близка. Става добре, въпрос, че тук вече всичко ще бъде индивидуално, нали, за всеки, така естествено, че да. може да се възползва, да. Да, Да, със сигурност добре, добре, индивидуално. Така да, че точно това си говорих вчера имах пак сесия. да, Така както за взаимоотношение няма златната книга и за възпитанието да, на децата пак няма златната книга, така и тук при нас с телето, с храненето и така нататък. А, ако за един човек работи, това не означава, че за втория ще работи. И затова ние наблягаме именно, точно на да. индивидуалното, да се обърнем внимание на всеки един от нас, защото ние сме уникални и в тази Да, уникалност всеки се нуждае от нещо друго. И така. И уникални и така. неповторими. И благодарим. Да, Добре, благодаря много за това, което сте замислили. Наистина е доста добре обмислено и предполагам, че ще Ето бъде сега с добър и ефект, на много моята добър зум за нас. среща трябва да ви изненадам и аз. точно, да. Да, добре. А тя кога е твоята зум среща, Стели? По-друга. Следващата се. По другата седмица, да.
Аз само искам да попитам Samsung SMA165F. Ако иска да се включи в ефир, давам му си дума за разговор. Не, добре. Ако случайно имате въпроси, може да се свържете с нас. Иначе, момичета, аз много се радвам. И така, сте ли дигнахме ли енергията? Аз бях Да, заспала, тук ме напече едно слънце след обеда и имах чувството, че даже това тък му се прибра Емил и аз му викам, леле, нямам енергия, не знам какво ми стана. Викам, ние преди малко говорихме с Надя, аз си бях добре. На смисъл, и изведнъж и така се почувствах, все едно отивам да си лягам. И викам, аз нищо не помня сега. И даже се усетих, че като започвах нали, презентацията, изобщо по първата картина нищо. Аз си говоря някакви Ванчето! работи Ваня! и Здравей! по едно време си викам, дай да гледам и презентацията. Нали? Ама много приятна изненада. Много се радвам, че се Че след това, включила. което ще кажа, ще го кажа, то си е. Да. Така, да. Ма се спях, направо се спях. Сте ли видяли кой е Samsung SM? Ваня от първи поток. Да, Ваня! Да. Тя каза, че ще е такова, да. Че ще се опита да се включи, да. Супер. Да. Стръгнах да кашлям сега. При нас с телето стана топличко. Днеска 30 градуса в Германия. Доста така неочаквано, изведнъж топло. Да. Пак. Да. И при нас. да, и отиваш в При нас магазина. 27 някъде, ама то пак сме 27. Да. Така. Да, сега пак някаква вълна явно топла и така. Топла. Защото ние сме само на вълни топли, студени. Сигурно след 2 седмици пак ще завали дъжда и така. То просто... И така, обличаме се според времето, според деня и като проверя колко градуса ще го дават. Мили, да. Като почнеш, седат горнища, есенно яки, дъждобранче, значи от обувките, от сандали, през маратонки и през боти. Всичко има, за да се реагира бързо. И чадър. Ама така, нормално е. Така е. Нищо, наслаждаваме се на времето, каквото е. Важно е времето вътре в нас. Точно, да е слънчево. Да е слънчево, да. Мили дами, аз ще го оставам. Отивам да правя вечеря на децата. Приключваме Да, и благодаря да ви на видя какво. всички, че винаги така нали, се включвате, специално на вас, нали, на Руми и на Светлето, защото винаги сте така плътно до нас и подкрепящи. И аз искрено осъзнавам, нали, че това е и взаимна нужда, нали, да го правим. И супер много ви благодаря. Просто повече от благодаря, защото да, може да не се виждаме често, обаче сте ни в сърцата я. И вие. Така е. Стели, аз благодаря и на двечките ви за тази идея поредната, защото и ние имаме нужда да се обогатим, да актуализираме, да разширим познанията си, така че сте ни супер необходими. Или дори да ги знаем, просто да ги избистрим, да ги акцентираме някои неща, така че имаме нужда някой да ни подскаже Да, нещо. време да бъдем заедно точно в нещата, които са не точно нашите, нали? Защото то така или иначе времето минава, правиш някакви неща, тук, там, това, онова, обаче тази цялостност, която така не се иска повече да се случва, нали, е доста по-важна. Нали, постоянството, което се изисква не да е с натиск, а просто да идва от желанието нещо да правя сега и не от задължението трябва да го правя, защото трябва. И това е повече да се доверяваме на интуицията. Това е всъщност смисъла, защото всички други неща работят много краткосрочно.
Не само говорим за храната, говорим за всичко. По принцип. Да, да, да. И хубаво е такива срещи да ги има, защото пък аз наистина го вярвам и затова го казвам. Ние си даваме почивка, а пък ние се обогатяваме с вас и опитност, и вие, и ние. И тук никой не говори за даже... аз винаги съм го казвала и винаги го чувствам, че аз не се чувствам даже специалист. Аз не се чувствам нещо повече или нещо по-знаеща. Не, напротив, аз се доверявам на процеса и се оставям дори да не бъда знаеща. Оставям се да науча наистина нещо да оползотворя в този момент. Каквото е за този момент, защото е най-правилното в момента, защото се е състояла тази ситуация. Да, благодаря ви и аз. Дарим. Ами, ще се виждаме. 22 е първата среща с Надето. На следващата седмица, обаче в четвъртък е моята среща, тъй като при мен вторник и четвъртък е по-добрия вариант и по-съм така в кондиция изобщо. И така, и вече следващата среща ще ни е пак следващ четвъртък, нали, която ще ни е третата среща. Вече всички неща ще се ги доуточним в групата и така, тези дни вече ще действаме да видим каква група ще се съберем и си почваме лека по лека. И така, гледаме повече на практиката. Нали, да, пак ще има някакви неща за всеки ден, който когато може, каквото може, както го чувства. И разбира се, вашето участие е важно да, колкото повече споделите, то е, нали, още повече енергия, която се обменя. Дори и една дума, дори и две думи, дори аз го направих или аз не го направих или не го почувствах или друго почувствах. Нали, знаете колко много е важно това и може би винаги ви карам, нали, така дали да споделяте храна, дали да споделяте нещо, каквото и да споделите, нали, това е стъпка и към вас, защото вие се отваряте да го дадете. Това трябваше да го кажа в презентацията. Чакай да го върна. Нищо. А Еми, ти сега се събудих. сега се събудих, ти си будна, бе. Сега ми дойде това да го кажа Той е точно. винаги така, той е винаги така. Аз не бях казала това. Нищо. Който го е, ще го е чул. И така. Добре. Приятна вечер, момичета. Целувам ви и ви прегръщам. Целувки! Лека вечер, до Целувки скоро! до понеделник. Чао, чао. Добро, чао! Лека вечер. Лека. Така, Стелка. Да. Чакай само да видим. Добре, аз излизам.